Коледен календар Марвел е невероятен начин да се заредите с коледно настроение и да направите очакването на празника още по-вълнуващо. Тук са включени 24 индивидуални иллюстровани книжки, всяка от които разкрива нова история с обичани герои от света на Марвел. От 1 декември до Коледа децата и възрастните могат да се насладят на една книжка на ден, запълнена с завладяващи приключения и пъстри изображения. Това е един разнообразен начин да накарате коледата да дойде по-бързо, докато се потопявате в света на любимите герои. Всеки комикс съдържа 24 цветни страници, които придават живот на героите и техните истории. Този календар предлага уникална възможност за споделяне на вълнението и радостта на коледата с любимите герои от Марвел.